Днес ще играем любимите ни трансформиращи състезания и аз имам за цел да спечеля първо място, но дали ще успея? Останете до края на видеото, за да разберете. Статистиките показват, че много нисък процент от вас не са абонирани за канала ми и мисля, че трябва да променим това. Така че абонирайте се за канала ми с камбанка и нека да започваме трансформиращите състезания. Аз съм най-отпред. Виждам. Какво се случи с клавиат? Защо? Направи грип. Так. Ама... Стигаме. Мен копчето ми отказа. И съм на уик. Колко обиколки? Четири обиколки. Кой си, бе, брат? 20. А, значи ще си ето тук. Яни! Идвам, брат. Смяна. А, така. Да, съм най-отзад вече. Сега вече може да си говорим за състезание. Аз пък не. Кой си? 30 съм! Кой? 30! Невярно! Що? Що 30 е пред мен? А, не, ето те, виждам те. Чао, Яни. Видя ли маско бях? Видях. Аз ако не изпусна, не че изпуснах, ами... Не, ти ме мене. Охо, мотор. Тук се изложих. Я не виждам това, как опитваш да ме настигнеш. Защо най-мер... Обърнах се. Видяхте. Я не върни се веднага. Я не върни с брат. Не мога да се върна. Последна обиколка, сними, айде. Сними слипстрим, елай ми го посними лец. Я не елай го посними, брат. Чакай, че се боря за място. За какво място? Ако го взема и двамата сме спечели. Не мога да коментирам каква кола ми даде. Не! Добре, жив съм, добре, задържах. Айде, море, мотор, иска да кажа, море, да, заходим се на море вече. Виждам финиша. Дай му газ. Айде, спокойно. Газ до дупка, газ, 10-то място, let's go! Аз съм с пенумбър. Пожелавам си повече късмет. В
какво, защо? А, последен, ма, пусни, да, последен. Идеално. Няма проблем да ме пуснеш последен. Ще им бипкам на тея. Да ми дадат път. Бъди! Е, по такъв начин вече не се бях излагал в начало. По такъв начин не се бях излагал. Това беше най-лошото изложение до сега в живота ми. Два огур, къв си ти, ле? Аз завиваме пак, да. Пред баба си завивам. Аз нямам проблем да карам по стените, смисъл... Пак може. Дай нещо хубаво и бързо. Пак ли са склоч, бе? Ма как ми даваш най-лошите възможни коли? Глеб, сега не може да завива. Дай ми нещо бързо. И баген, окей. Баген звучи интересно. Ууу, евро 78. Е, вече... съм доволен. О, не, тук няма да го взема на това само. Оп, минавам, добре ми. Газ до дупка. Газ. Бъй, много топ, слип стив, много голям, бе. А, аз имам буст! Меначе, бе! Кой, аз не знаех, че имам буст! Защо тук е петимата човека сме с камиони? Как лагна? Къде е трансформацията? Искам нещо по-хубаво, макар че това не е чак толкова зле. Газ до тук, газ, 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 бързо! А, така, че ме, какво беше това? Не е много хубаво, но горе да убива. Тейк-оф, а? У нея дава добри километри за изкачване. Смяна. Канджо, бива. Доволен съм. Не! Тук не се кара бързо и се кара в средата задължително. Ето аз пак спаднах на ниско място. Ой, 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 ой.
това май не е чекпоинта, мили. 200, окей. Какво е това, бе? Не, не взех чекпоинта ли? Какво? Значи много обичат да слагат чекпоинтите точно когато се завива. А не преди да се завива. Което е малко гадничко, не мислите ли? От тука сега. Смяна. Куп, куп. Куп, не ми харесва, но... Не, няма да минавам през стълбовете, защото хората ще останат без лампи. Не, тия ми взимат от липсите, има сега ще ме изпреварят. За точно преди финал ще ме изпреваря някой. Имам ли още малко шанс? Два чекпоинта. 14.